Един ден в банката при мене дойде едно миловидно младо момиче и поиска работа. Попитах го защо идва именно в банката, а не в данъчното управление или в Софийската община. Каза ми, че е завършило търговска гимназия и може да работи в банка. Че баща му бил търговски пътник, но починал, а майка му останала сама, без работа. Аз го поразпитах и узнах, че баща му го е подготвил вече за живота. Той му разказвал къде какво е видял, къде какво е продал, с какви хора се е свързвал в провинцията. Затова назначих това момиче за куриерка и за свръзка с отделните наши клиенти. То бе много красиво, също като Мария, но малко по-несръчно в говор. Изповядваше се, казваше това, което знаеше и питаше за това, което не знае. Аз реших да му помогна като баща. Накарах го да седне срещу мене, поръчах му бяло, сладко и ледена вода. Нещо, което изчезна отдавна, но някога бе на мода. Бяло, сладко с вода. Деликатес. И му казах. Мило момиче, баща ти е починал. Не е имал време да ти каже някои неща, но аз ще ти ги кажа. Ти ходиш с вехти обувки. Това е лошо. За едно хубаво момиче като теб, това е много лошо. Никой не те знае какво закусваш, какво обядваш, какво вечеряш вкъщи. Но всеки те вижда какво носиш. Ще го дуваш, няма да пиеш боза, няма да пиеш квас, няма да вечеряш, но ще си купиш обувки саламандър и ще смайваш София с чорапите си. Ще носиш най-фините чорапи на България. Макар че са скъпи, те ще ти отворят вратите. Българинът зяпа жената първо в пазвата, после в лицето, след това в краката. Имаш чудесен крак. Покажи го на света, както подобава. В най-хубавата обувка, в най-хубавия чорап. Да плесне, да се слиса мъжът, като го види. Защото фантазията на мъжа завършва краката на жената. Не си дете, разбираш това. Ако нямаш пари, вземи взаем, но се облечи. Той се изчерви и каза: издържа майка си, баща ми не ни остави нищо, освен една пътническа чанта. Тогава аз му отговорих така: мило момиче, хубаво дете си, хубаво лице имаш, хубав глас имаш, хубав крак имаш, но имаш и един голям недостатък. Какъв? Искаш да се оправдаваш, когато и самата ти съзнаваш, че това не е истина. Аз ще намеря работа на майка ти, но тя не ти е в тяжест. Напротив, тя ти помага. Тя те облича, шилтия ти е поли и рокли. Откъде разбрахте? От тегелите, от шева. Майка ти има шевна машина Сингер, получена като зестра. Тя е била дадена от баба ти. Шева ти е добър, но не много. Роклята ти е по модата, но не съвсем. Значи, шите къщи от майка ти. Аз имам възможност да я настаня в библиотеката на Външното министерство при писателя Йордан Йовков на този етаж, в този отдел, където е той. Него ще го изгони. Той не работи. Той не умее да работи така, както аз искам да работи. При мене, в банката или в министерството, всеки работи за двама и за трима, не само за един. Ако човек на мене не ми работи двойно и тройно, аз го изгонвам. Ако е като писателя Йордан Йовков да носи две дини под мишница? С Бога, приятели от рак, с Бога, мило момче. Иди там, където ще ти позволят да пееш за своя сметка, да носиш две дини под една мишница за своя сметка. Аз не позволявам. Аз подготвям, аз обучавам хората около мене да работят двойно и тройно, защото плащам двойно и тройно. На мене писателят Йордан Йовков ми е мил като писател, но ми е враг като работник, като чиновник. Аз него ще го изгоня, но тебе ще те запази и ще те науча как да печелиш пари. Как да се омъжиш за банкер, за дипломат, за генерал, а не за подпоручик. Тебе тук в банката сега те задири и те ухажва мой чиновник, началник на бюро Илинчев. Не отричай, знам това. Имам си разузнаване, на което плащам да ме осведомява за всичко. Илинчев е един на баща и на майка. Той е завършил търговски науки, но не е роден за търговец, не става и за банков чиновник. И него ще изгоня. Ще си намеря някой друг.
To je mamino detence. Единак, единаците са лоши работници. Те са негодни за живота. Аз търся деца на многодетни родители от селата. Целените стават отлични банкови чиновници, защото работят за трима-четирима и умеят да пазят тайна. Ти също си една на майка и на баща. Това е лошо, но аз ще те шлифовам, ще те науча да работиш за трима и да получаваш заплата за четирима. Но искам диаманта да се подава на шлифовка, да не се пука, да се пазят комплименти. Като всяко красиво момиче, тебе те карат да излизаш на срещи. И ти до сега излиза с Тодор Игнатов, с Петър Илинчев, с Макс Пехар, еврейна. Тримата са стари ергени и търсят да се оженят, но не са за тебе. Освен Макс, никой няма бъдеще. Затова аз те моля, вземи заем. 5-10 хиляди лева, обличи се, стегни се и ще да направим тука кафеджик. Тя скочи. Какво? Аз кафеджик? Да, ти кафеджик. На майка ти, която сега в момента гладува и е без работа, ще й намерим едно кафененце на улица Граф Игнатиев или на Васил Левски, а може и на Денко Глу, но да е до банката. Това кафененце ще го издържа банката. Майка ти ще вари кафетата, а аз като кажа: Лина, мило дете, иди ни свари по едно кафенце с господин Васиер, с господин Штрайхер, независимо кой ще бъде той. Ти ще се усмихнеш, мило, ще се поклониш и ще покажеш кърчето си. Прекрасното си кръче, обуто в обувка с лавандър и в най-скъпия чорап на София. Той ще го забележи, защото при мене в банката се носят винаги малко по-къси полички, отколкото на улицата. Това е традиция. Костина ще види, че тази банка има кафеджийка, жена, на която се плаща специално да вари кафета. А ти ще си тръгнеш от моята стая с поклон. И с усмивка, забележи това, с много хубава усмивка, ще кажеш: Да, господин директоре, ще ви сваря, но как го обича гостинът ни? Ала турка, ала франга или натурално балканско кафе? Как? Гостинът казва как, тягостната атмосфера се разсейва от твоята хубава усмивка, мило момиче, и разговорът тръгва. После ти отиваш в своята стая и звънваш на майка си. Мамо, донеси ни две кафета ала франга, две ала турка. Майка ти сварява кафенцата и ги носи. Ти ги поемаш от нея, донасяш ги в стаята на златна табла и я слагаш не пред мене, а пред гостинина. Ако мене ме няма в стаята, ти сядаш при него на разговор. Да го забавляваш, да го чуеш. Знаеш три езика, това е добре дошло за мен. А после ти ще ми кажеш какво те е питал, какво сте си говорили. Защото той ще ти каже: Е, как е? Тихо е днес в банката, нали? Ти какво ще му отговориш? Че е тихо наистина. Фатална грешка. Той те подпитва, момиче, да разбере от страничен човек има ли движение в банката, има ли клиенти. Той това иска да знае. А ти ще му кажеш: О, вчера беше такава лудница. Толкова много хора носиха пари. Работили са до късно чиновниците. Повече нищо. Само това. И отиваш да подреждаш шкафа с книгите отсреща, но срещу него. И се навеждаш така, че да ти види краката, да те загледа, да те покани на масата. Ако не те покани, лошо. Значи или е хомосексуалист, педераст, казано на звучен български език, или пък е толкова стар и толкова грохнал като Сабат Фархи, да не му идва на ум за нищо. Но аз не познавам мъж, който, като види хубаво момиче на ниска длъжност, да не го покани на обяд, на вечеря, на разходка, след работа и да не му посочи стаята си в хотела. Аз ще ти казвам къде да отиваш, как да отиваш, какво да правиш. И за всяка услуга с клиента, вечеря, разходка, разговор, хората имат нужди от разговор за развлечение, аз ще ти плащам по 500 лева на вечер. Не знаеш мъжете какви болести носят и от какво са боледували. Ще виждаш във всеки чужд мъж сифилистика, триперлията, заразени. Ще се държиш гордо и нежно. Гордо и нежно. Гордо и нежно. Запомни това. Силата на жената е в нейната нежност и слабост. Непорочното момиче Лина аз ще направя приматоната на България.
и ти ще си ми благодарна. Но знай цената си. Хубава си много, умна си много, но лошо облечена и зле възпитана. Усмихвай се, мило и сдържан. Никога не се смей високо. Високо се смеят само бардамите и пияните жени. Ти ще се научиш да пестиш думите си и да отгатваш какво говори той като мълчи и какво иска да ти каже като го извърта. Животът е връткане. Животът е едно безкрайно дебнене, мило дете. Жената врътка дупе и го продава на най-високата цена. За банкер, за дипломат, за милионер. Тя врътка очи и ги продава в театъра на директора или на режисьора, но не и на актьора. Артистка, която се жени за артист, като Петя Герганова за Стаматов, е пимо майката, това не е брак. Хора с еднакви професии трябва да са шивачи или обощари, за да се женят. Жената трябва да боготвори професията на мъжа си. Ето това е тайната на успеха на брака. Музикант, женен за музикантка, изпята песен. Негоден брак. Рина ме слушаше господин Памукчиев и попиваше всичко. То бе като Мария, умно и надарено дете, но без домашно възпитание. Никой не бе го научил на това, на което го научих аз. Един ден дойде майката на Рина и ми благодари за кафенето. Печела добре, била сред хората. Имала пари да купува рокли на дъщеря си. А аз си казах: госпожо, ще си знаете само кафенето и втори път няма да стъпвате в банката, нито да идвате да виждате дъщеря си. Ще си намерите едно момченце, сираче, ще го храните, ще го поите, ще го обличате, ще живее у вас и в кафенето. Но вие няма да идвате тук. Аз готвя дъщеря ви за превземане на Олимп. Вие влачите към дъното, към Юдж Бонар. Вървете си. Идете си и знайте, че имате дъщеря брилянт, дъщеря съкровище. Тя ще ви изведе от кафенето в чужбина. А момченцето или момиченцето, което ще вземете, то ще носи кафетата в банката. Ще го облечете прилично, ще го подстрижете и то ще бъде щастливо. Искам да ощастливите едно сираче, едно бедно дете, което ще ви остане винаги признателно. Бъдете умна, дъщеря ви си скарва хляба. И тя има нужда от успехи. Вие сте бреме за нея. Стойте на страна. Тя ме разбра и си отиде. Идва този ден при мене, помня много добре това, петима търговци на тютюн от Пловдив. Кодоглу, Томасян, Дърдерян, все лични хора, трима арменци и двама българи. Арменците са най-веселият, най-припряният, най-сладострастният народ на света. Арменец, като му замирише на жена, продава баща си и майка си, плаща и купува. Той не жали нищо, докато българинът, аз ти казах вече господин Памукчиев, гледа да ебне без пари, да бяга, да не плаща. Арменецът плаща щедро. Най-щедро плащат арменците на този свят. Те са много умен и благодарен народ. Кой друг народ дигна паметник на Яворов в България? Никой, освен арменците. Ние, българите, го накарахме да си тегли куршума и да се отрови накрая, като го съдихме, че убил жена си. Как няма да я убие, като е луда и бясна от ревност? И аз да съм, и аз ще убия. Макар че аз не вярвам това. Тя самата се самоубила, защото има хора, които искат да се тровят, да се самоубиват, за да влязат в историята или в литературата и да се говори за тях. Има ги. Свят широк, чудаци, чок. Аз познавах добре и Лора, и Яворов. Той бе благ, нежен човек. Не би могъл да я убие. Но му лупнаха това име и той се самоуби. Та, казвам аз, дойдоха тримата арменци и двамата българи и аз натиснах копчето. Яви се Рина. Хубава, весела. Аз казах небрежно, като на слугинята си: шест кафета, моето без захар. А господата да ти кажат как да го свариш. Каза го небрежно, нехайно. Кодоглу потрепера. Томасян пламна. Изгоря. Той бе зашеметен. На това хубаво момиче аз нарежда като на слугиня. А то хубаво, хубаво дете, чудо. Извади бележника и запиши, казах аз.
Те са деликатни, господа. Да не сбъркаш на кого какво да свариш. Аз помня, господин Буров, каза тя. А очите на тримата арменци в нея. Те не чуват какво аз говоря. Чува само Кудуглу. И аз казах. Госпожице, при мене не се доверяват никога само на паметта. При мене панката се записва всичко на книга. Аз искам моите гости да пият най-хубавото кафе на света. Защото знай, арменците са най-добрите майстори на кафе в света. Томасян отиде при нея и подаде едно мускалче. Той винаги носеше по 10 мускалчета с розова есенция. Тя обаче не го прие. Благодаря, господине, но на мене ми е забранено да приема подаръци. Защо? Така е наредено. Тука подкупи подаръци не се приемат. Но аз ти го давам. Благодаря ви, трогната съм. Но като дойда в Пловдив, някой ден по работа, ще намина да си го получа. Нали, нямате нищо против, господин директор? Там, да. Но тук не разрешавам. А простете, господин Томасян, но тази банка, основана още през 1895 година, се крепи само на доверието и на реда, въведен в нея по немски образец. Да се работи и да се разчита само на честната заплата. Хубаво правило, но едно мускалче не вреди. Вреди? Не, не вреди. Вреди, господин Томасян, защото захапеш ли пръста, ще налапаш цялата ръка. Днес мускалче, утре пликче с пари, след това пачка с банкноти и край. Минирана е банката. За да няма това, никакви подаръци. Отива Илина. Томасян поиска да ме попита за нея, но аз се заговорих с Кудуглу за Германия, за тамошните цигари и той млъкна. Кудуглу са голям род от Пловдив, най-богатият род. Като се кажеше Кудуглу, все едно, че в София се казва Кочо Хаджи Калбов или Стоян Тевекелиев. Томасян бе започнал да изкупува родопски тютюни. Той пусна пипалата си в Джебелския район и изкупи там на по-висока цена най-хубавия тютюн. Нашата фирма Бяло море за търговия с тютюни изостана отдавна. Ние имахме нужда да узнаем на какви цени купува Томасян, защото той не само че изнасяше цигари, но изнасяше и сурови тютюни, а това беше опасно за България. Защо? Защото ние искахме да създадем работа за нашите хора тук, в България, а не на американци и австрийци. Казах, вчера ти каза господин Памукчиев, че няма по-страшно бедствие за нацията от безработицата. Тя води до всички пороци и грешки. До глада, до болестите, до пороците, до кражбите, до насилията, до проституцията. Престъпник е този държавник, който допуска безработица. А аз исках нашите тютюни да се обработват тук и тук да има работа за българите. Томасян изнасяше. Изнасяше и Дърдерян. Изнасяше и Чапрашиков, Чарапчиев, Одори. Кой ли само не изнасяше? А не внасяха нищо, освен пари. И пак изкупуваха, и пак изнасяха. Нещата отиваха към пропаст. Лина донесе кафетата и се наведе да подрежда книгите по сценарий. Еврейнат умее да се владее. Англичарият и американецът също. Но източният човек не умее. Томасян, загледан в дупето на девойката, забрави се какво е дошъл. Идваше за преговори, а забрави за мисията си. После ме сбута. Колко получава това момиче при тебе? 2000, казах аз. 2000 лева без заплатата на една гимназиална учителка. Аз ще й дам 10 000, каза ми той. Пусни я да дойде при мене в Пловдив. Говори с нея, казах аз небрежно. По-после, сега да свършим работа. Веднага, каза той и се обърна към Кудуглу и Дердерян. Вижте какво, всеки има право на живот в тази страна, да се разберем. Да си подарим тютюните по райони, по качество, по цени. Да не се конкурираме както до сега. Аз съм за свободна търговия, но на картелни начала. Картела трябва да се създаде. Картела трябва да го има. През 1929-1930 година, господин Памукчиев, когато се водеха тези пазарлъци, аз бях министър на външните работи, но си ръководех и банката. Аз бях и министър, и търговец.
Защото казах вече, при мене се работи двойно и тройно и аз сам давам пример за това. Тогава бяха на мода картелите. При картела, както знаеш, се уговаря цената и периметъра на отделния търговец, на отделния фабрикант. Картелът има за задача да въведе ред в конкуренцията и да запази строя, режима, икономиката, държавата. Картелът в кризисно време е най-доброто средство за регулиране на цените. Аз извадих нова бутилка, гъмза, от Сухиндол. Бяха взел именно за такива моменти, когато заговореше за банки и картели, за концерни и сдружения, Буров просто се забравяше и не спираше. Ръката ми отмаляваше. Не можех да записвам повече, а той говореше, говореше. Тогава вадех бутилка или луканка, правена от баща ми на село, режех, наливахме чашите и пиехме бавно, бавно като на свещено действие. Ръката ми си отпочиваше, а след това разговорите продължаваха. Тогава именно изтичаха най-сладките приказки, каквито Господ Бог е създал. Аз бях единствения слушател. Ако през това време имаше още един стенограф, каква книга би излязла? Каква книга? Но нямаше. Ние си допадахме с Буров. Бях най-добрият му слушател. Слушах го с почет и наслада, а това го радваше. Господин Буров, как се развиха нещата по-нататък с картела? Какви други картели имаше в България тогава? О, картелите бяха много. Пръв се създаде така нареченият маслен картел. Кого обедини той? Всички маслобойни в България и фабрики за олио, като химическите заводи доктор Никола Чилов на гара Костинброд. Тези заводи в 1929 година снабдяваха с олио армията и трудовата повинност. Тези две важни звена за търговията, армията и трудова повинност, поискаха по-ефтино олио и щяха да го намерят, ако ние банкерите не предотвратихме това и не създадохме веднага масления картел. Цената не можеше да се намалява до безкрайност. Цената се запазваше, защото се запазваше и цената на слънчогледа. Ако се намалеше цената на олиото на пазара, веднага щеше да последва намаление и на цената на слънчогледа. А селенът е барометър на времето и на икономиката. Селенът щеше да престане да сее слънчоглед и да предлага на пазара слънчогледово семе. Ние щяхме да загубим десетина милиона литра за пазара и още толкова за износ. Наш стопански интерес бе да насърчаваме добива на слънчогледово семе, а това ставаше като се повишава цената му, като се сее повече и повече слънчоглед. Защото олиото се оказа по-рентабилно и по-полезно от мастта, от сланината. От мастта и сланината човек добива 100 болести и най-вече старческа деменция, детиняване, склероза. Мастта е вредна за стария човек. Тя е добра за ескимосите и северните народи, но ние сме юг, а олиото е полезно за нас, южнаците. Аз, например, не ям мас, нито мазнина от свинско, освен както сега, в тия гладни години. Но само за мезе, с пивко винце. Алкохолът разкражда молекулите на мазнините и те се разлагат. Затова моряците, които ядат много тлъсти ястия, пият толкова много спирт, ром, коняк, ракия, за разграждане. Олиото е лека и приятна храна. Ние създадохме масления картел и задържахме за дълго цената на олиото. Но това не вредеше ли на пазара? Всяко нещо, освен ебането, вреди на човека, господин Памукчиев. Всяко нещо? Да, всяко нещо. Когато е прекалено, то е вредно. С изключение казах на какво. Само то не вреди. Маслото, това са калории. Човек днес може да мине с една чурбица от киселец, лобода или спанак и няма да умре гладен. Ще живее. Но араби, наядели се със свинско в оня пек, в Арабия, умира. Ето защо пророкът Мохамед, който явно е бил завършил курсовете за фелшер или е бил лекар, забранява на мохамеданите да едат свинско. За да се запази свинското, е нужна много сол, а в пустинята вода няма. И пак забрана на свинското. Напие ли се човек с алкохол на оня пек, пада и умира. Идва нова забрана на исляма.
алкохолът е вреден и опасен и е прокълнат от пророка. Затова мюсюлманите някога не са пили, но сега пият като свине, и то повече от нас. И плюскат свинско, без да им става нещо. Защото България е най-хубавото място в света и има най-хубав климат. Това е. Има вода, има въздух. България, господин Памукчиев, е на пъпа на света. По-дивна, по-нежна, по-прекрасна страна от нея няма. И ако ние сме оцелели като народ, то е само за това, защото сме си запазили горите. Турция, ако не беше дошла Русия тук през 1877 година, ако беше останала турската власт, щеше да изтреби горите ни и нас да изтреби. Но късно се сети. Късно. Когато трябваше да се прокара линията Русе-Варна, си видяло, че България има милиони декари девствени гори, че тези гори струват пари. И султан Абдул-Азиз дава концесията на англичаните, дава на барон Хирш и той прави линията Саранбей-Пловдив-Одрин-Цариград. Целта е била да се изтребят българските гори, не за друго. Тя е била стратегическа железница, господин Буров. Буров се смее и пие винце. Вие, младите хора, господин Памукчиев, особено младите офицери като вас, на вашата възраст, умирате, ако не кажете по една супер купешка дума. Тактически, стратегически. Какво значи стратегически? Значи военна железница, това е то стратегическата железница. Тя ще превозва при нужда войски, но 350 дни в годината превозва пътници и стоки. Барон Хирш вижда горите в Тракия и започва да ги изсича, уж за траверси. Той за 2-3 години изсича над 300 000 декара гори в Тракия. От Свиленградско, Асеновградско, Пловдивско, Татар-Пазарджишко. По линията Пловдив-Свиленград-Одрин има складове в селата Катуница, Караджалово, Кайджик, Незгара Раковски и още 100 места. В Харванлиско и в Симеоновградско турската държава е поддържала специални военни части за изсичане на горите в онези краища. И тогава именно се обезлесява Тракия. До 1856 година, до края на Кримската война, Тракия имала хубави гори, но оттам нататък, откакто идват немски и австрийски агенти, като барон Хирш, се смъква короната и на Родопите, и на Тракия. България се обезлесява. Около Пирдопско, Карловско, Калоферско, Казанлъшко, Сливенско е имало толкова гъсти гори, че влезе ли там хайдутин, не можеш го хвана. В Котринския Балкан, Камелена и Тузлу-Алан е имало гъсти непроходими лесове, където ек на брадва никога не се е чувал. Тези гори са били опора на българина при чумово време и в уния смутни дни. Българинът не може без гора, тя му е като майчица. И за гората е пял песни. Аз помня една. Стар Димо на двор седеше, на двор под бял трендафил, жълта ракия пиеше, към гората гледаше и на гората думаше. Горо ле, горо зелена, знаеш ли, горо, помниш ли, кога из тебе бродех с 300 мина дружина? На трендафила пее Славиче, Славиче пее, говори. Димо ле, стара войводо, ако би гората думала, не би я секли дървари, не би я пасли овчари, не би тя крила хайдути. Майка си чедо предава на турци на сеймени. Гората, майка хубава, скрили се в нея хайдутин, никому нищо не каза. Това е, господин Памукчиев, това е гората, богатство и благодат. Нищо не ти иска, като майката, като родната майчица. А всичко ти дава. Вода, гъби, дивеч, лов, риболов, влага, облаци. И ти напоява нивките. Без гора няма земеделие. И свямът някога е знаел силата на гората и на водата. Затова като идват турците, България се настаняват в най-хубавите и най-плодородните земи. Заселват първо Тракия, Пловдивско. Султаните си искали оттам ориз, месо, кожи, агнета, вълна, жени. Жени за харемите си. Най-хубавите българки са били в Тракия. И аз, и ти, господин Памукчиев, сме от Северна България. Ти от Севлиевско.
Аз от Горна Оряховица и Лясковец. Там нямаме хубави жени, а в Тракия те са били милиони и всички те са били потурчени, откарани в харемите. Това е първото изтребление на българите. Второто идва с еничарите, третото с походите. След всеки поход българското население е обеднявало с по 100, по 200 хиляди млади мъже, защото турската армия е водила със себе си роби да им носят багажа, оръжието, да им готвят, да им бъдат любовници. Позорна професия. Но това е робството. Затова ние трябва да целуваме винаги краката на Турция и на руснаците, защото ако не бяха те да дадат 200 хиляди жертви, сега щяхме да веем фесовете и да пеем Лайляхин Аллах и Олелям Селям и Аллах Акбар. Един е Аллах. Българинът, който и да е той, види ли руснак, трябва да му сваля шапка. Аз не обичам болшевиките. Не. Обичам руснаците и Русия. Защото ако не бяха те, сега щяхме да варим пилав като слуги, а ние си пием винцето и приказваме. Абе, има красота в този живот и в чашата вино, господин Памукчиев. Стига човек да умее да го цени. Господин Буров, вие започнахте за Лина и не се доизказахте. Да, спря ви, защото я пратих в една легация да работи там. Защо? Омъжи се. За кого? За един дипломат. За един пълномощен министър, без да ме попита. Как? Предложил ли като Томасян къща, пари, екскурзии в чужбина, заведе, без да знам, на кабаре. Видяла тя другата страна на живота, но не го е изпробвала. Той бе боледувал някога като младеж от трипер и бе загубил способността да прави деца. Тя преспала с него, той се излъгал и казал да не се бои, защото на младини боледувало за ушка и затова бил безплоден. Беше син на банкер. Имаше 10 къщи в София и 5 вили в чужбина. Живееше от тютюни. Томасян бе съдружник на свекъра. Така Томасян, без да знам аз, подмамил това момиче Пловдив на панаира, запознал го с негов приятел, дипломата, и той се оженил за Лина. Аз останах като гръмнат. Всичко бях предвидил, но не и това, че един арменец ще излезе по-умен от мен и ще омъжи това момиче за свой агент, за свой представител в Испания. Но в онази Испания, до революцията през 1936 година, гражданската война, все едно, тя пропадна тогава. Испания бе един оазис за дипломатите и средище на тютюните в света. Оттам се разпределяха южните тютюни за Америка. Томасян имал агенти там, а аз нямах. И не подозирах такава комбинация. Веднага уволних този дипломат, но той не се върна в България. Умря наскоро и аз назначих Лина в легацията, като чиновничка, да ме осведомява за хода и маневрите на тютюневата борса в Мадрид. Работеше ли добре? Много добре. Тя бе най-хубавата жена в Испания. Лично аз, като мъж, не харесвам много испанките и арменките като външност. Те са огнени жени в леглото, но външно не блестят. Блести българката, блести сръбкинята, блести румънката. Аз натоварих Лина да проучи как, по какви пътища тютюните на България стигат до Испания. Узнах от нея, че българи емигранти, натурализирани немци, австрийци, испанци, ги изкупуват чрез подставени лица и ги пращат в Америка. България снабдяваше Америка с тютюни, без да закачи от печалбата. Ние, българите, не знаехме, че нашите тютюни минават през ръцете на бегалци, емигранти, като Сотир Немски, като Васко Пеев Блъцко, като Родимир Тутенко, румънец, роден от сръбкиня, с баща българин, румънски поданик, човек на крал Карол. През 1930 година претърпях първия крах на тютюневата борса. Върнаха ми една огромна партида тютюни. Не съм го споделил с никого тогава. Преглътнах хапа и загинах. Паднах в нокдаун. Оставаше още един удар и щях да изпадна в нокаут. И този удар дойде на 21 юни 1931 година. Тогава ми тръгна назад, назад, та до тук. Има моменти, господин Памукчиев, когато на човек му върви леко и волно
и той пее и печели отлично. Но идват и тъжни моменти –